Здравейте хора, ние сме това дето как беше играехме до сега до Мишинка. И пак ще играем ги тези хора. И Божар отиде да се сложи обувки, чехли и ще дойде. Сега кой миши? Тя Антон винаги първи. Антоне ще мишиш ли? Или да съборим? Съборим. Добре, дайте. Добре. До край, добре. Аз да събори гоже. Ама, той ли каза пас? Давайте. Аре, Ще броим и другия, Аре. Ще броим и Божидар. Аре. Аз броя, давайте. Брат! Не, ти не броиш. Йордан не стъпям. Не, той първо стъпна. Да, спирай. Са ударя. Първо ти ме стъпна. От лентата пана, новите коли. Коя избира да си ти? Каква кола избираш? Каква кола? Ауди. Ауди. Мафица. Трябва мече. Страва меч на пет. Я, те, ли, го, ти. И. Чакай, бе. Ти си. Ти межиш. Ти мижиш. Защото си последен. Да. Брат, аз съм чача. Лили, аре. Както иска, бе. Аре, бе! Аз не, Бождан няма да играе, хора. Жаре, ще играеш ли, брат? Остави го, ади ла. Остави го, Ивана, мижиш. Бождан няма да играе. Ти мижиш, Антоне. Не, той мижи. И двамата бяхте. Да, той не мижи просто. Ангеле. Йордане, давай. Дай на мен. Бождан, Ева. да идваш с нас. Аре, бе. Кой ще прави? Стой там, бе. Аре, как ти? Хора, с тази кривница на колоти станахме. Ти пък аз тихо говоря, бе. Тихо, бе. Тихо, бе. Хора, аз съм. Бягай от тук, е. Аз бях Йордан, чай се заплюя. Без да кажеш ми къде си, брат, моля. Тихо, черен. Как сега нас да намеря? Нищо не се гледа от това слънце, хора. Пък трябва да говоря тихо. Ще дадеш шамарите, Бождаре. Ой, няма повече да се крия с теб, педерас. Пусни му, Кой ми каза? Скажи, педерас. Задобрим се. Да. Ми намери на Антон пак. Йордане! Да, намерих телефон. Ангеле, ти си последен, брат. Бягай, ти мижиш, бе. Мижиш, бе. Къде е, брат? Йордан каза, брат. Ти беше последен, брат. Сега. Абе, не, ти си последен. Казах, за Ангел, позабуждай. Йордане, ще дам телефона от едно място. Аре, бе. Не там, бе. Не там, бе. И ти гледаш. Ама къде си? Ти гледаш. Бождар, мижи. Бождаре, мижиш. Защото да те баба. Защото ти си много вълка с късмет. Брат, това пи. Пас. Аре, наши горници са тук. Пас. Аре, пас.
Брат. Що го изчупи? Що го изчупи? Карай, че ме досваш. Изкакаме най-епика. Дало изчезва. Аре, ох, не го удари дори. Изчезваш, бе, Аре, Бата, първо го сгониле! Какво да го издава? тя е изчупена деска. Дало е, бе. Йордане, нате телефона. Бождаре, брой на глас от начало. Вие без да идвате, ако идвате ще ва ударя. С тази пръчка. Пръждат. Хора, ангел идва. О, ето го. Дойдох. Исках да се качава, че баща ти беше там. Брат, вече... What? Как 6 минути вече снимаме? Си, бързото време. Хора, то си бил удър. Билаш ли, брат? Ще едно. Йордане, ти билаш ли? Не, бе, така просто. Е така. Чакай да го вземе. Къде са горе, къде са така. Давай. Чакай. Снимай, мале, да се покажем. Тук се снимай. Спри. Иди, аз ще кажа. Къде са? Скача. Не, баща ми ще вика. Ето е ти ма педерал. Как да видя? Качих се и каза, Не може да плю. Не може да плю. Не може да плю. Поза мен. И как ме видя? Кома гледаш прав, че тя да крайса, бе? Дай да снимам. Суманге са, бе. Аре. Ти бягаш ли? Да, бе, ти бягаш. Аре, бе. Ангела, може ли да се криеш? Аз няма да се Аз сам се крия. Само се крий. Защото ще отивам на друго място. Аре ти. Аз ще дойда. Аре, Йордане, брой. Мястото е за един човек. Не можете ли да разберете? Брои. Ангела, видяхте? Кошарата си. Брат, ти много бързо броиш, бе. Как ме видя? Ти много бързо броиш.
Еми, брат, 1, 2, 3, 4 и изведнъж до 20. Малко по-бавно. Не още един път, аре, дай, търси. Аз няма да. Си смотания не може да мижи. Йордан, извинявай, че ти го казвам, но брат, ти не може да брижи. Бат си, човек. И 11 минути. Ангела на кошарата казва. Аре, махни, бе. Защото да те еба. Щока. Аре, чеzo, бе. Що куцаше? Абе, Йордане, брат, мижиш и вече не искаш да играеш, аре, бе. Еми, той... Брат, аз се заплюх. Не можем един път да играем като хората. Он е бузата си. Няма да търси. Аз се ударих на перо. Бузар ме накара да скоча. Йордане, на, бе. Да, да му го дам. Ами аз скоро правя. Аз ще го държа. Илате да го търсим. Аре. Кой ако е? Нарука. Нарука шак. Сигурно е ония. Ето го. Теляка тук е. Доста. Реално предизвикателство, аре. Това предизвикателство.